Ето го рожденника, той черпи. Ей, Грънчо, дай чорап. Здраво! Не, какво ми се случи? Аз съм Дрънко, това е Бато Пешо. Точно така, аз съм Бато Пешо, това е Дрънко. Чакай, не е така. Аз съм Дрънко и Бато Пешо. Аз съм Дрънко и Бато Пешо, а Барта ни снима топ видеото. Очаквайте скоро. Ето го човека. Ето го човек. Човека с идеите. Опа, и реализацията на тях. I killed you. killed. I killed you. Ти си маската. Дрънко на камерата. Дали виждаш? G, Westside, София, Westside. Не. Това ти е проблем. Значи виж, дай маската. Това е ужасно. Значи е така. Не, брат, една по една, следваща. Една по една ги пачи, пъргаш е така. Кръстваш и първаш 2,5. Ама не мислиш. Не ги къс, защото им го избрах там. Аллах Акбар! Трябва да изглеждаш все едно да бориш, защото така изглеждаш да се взираш в това. Намести си маските, така че Давайте, не е толкова фатално това, което ще правим, мога да го направите. Ще вметка. това е супер. Какво прави? Нади се още. Клекни. Можеш малко още надолу да дойдеш. Насам. Още клекни направо. Веднъж се живее, веднъж се умира и в този измислен свят оставете ме на мира. Веднъж се живее, веднъж се умира и в този измислен свят оставете ме на мира. Оставете ме на мира. На мира. Веднъж се живее, веднъж се умира. Умира. Задникът ти какво прави? Не те разбирам. Поръчал съм ти iPhone да те контролирам. Един живот живеем два пъти на две места и редовно те намирам все по близките села. Ела изгрей, ела изгрей. Ръце към полулей, ръце към полулей. Римите са гьол, море от перхидрол. Много шано в играта правим те на сол. Веднъж се живее, веднъж се умира. Там нещо се пали се. Пали се ти казвам. Веднъж се умира и в този измислен свят оставете ме на мира. Веднъж се живее, веднъж се умира. Само Бин Ладен специален гост. Човека дойде от Сирия с 2 тона тротил, 2 сака. Вика, дръне, кога ще избухваме, викам брат, снимам клип, този четвъртък ела да избухнем. И той вече е тук. После го снимам в гори. Шопска тема е как да взема. Кеф цена нема. Шопска тема е как да взема. Кеф цена нема. Шопска тема е как да взема. Писна ми, да гледам как пресаквате мечтите ми. Пауза да пусна аз граната в твоята пазва. Услуга ще ти направя от тада кортеж не пази. А къщите им охраняват ги като военни бази. Сега разбираш ли какъв ми е проблем?